Уважаеми другарки и другари, делегати и скъпи гости! Изтеклата 2021 година беше наситена с политически събития. Беше белязана от COVID-епидемията и последвалите я здравна, икономическа и социални кризи. Рязкото увеличение на цените на електрическата енергия доведе до задълбочаване на проблемите в икономиката и за домакинствата. 2021 беше годината на политическата нестабилност, на мъчителна раздяла с управлението на ГЕРБ, усилия на опозицията в лицето на БСП и на новите партии да направят промяната с подкрепата на мнозинството от българските граждани. Проведоха се безпрецедентни 3 парламентарни избора в една година. Благодаря от сърце на вас, а чрез вас на всички структури на партията за усилията, труда, които положихме за тези 3 избора. Благодаря ви от сърце. Не беше лесно, но вие направихте всичко възможно тези избори да минат добре, организирано от наша страна, въпреки COVID-епидемията и тежките условия на общуване помежду ни. Благодаря ви. Тези избори показаха, че пред нас като общество стоят открити 4 въпроса. Първо искам да поставя пред вас тези въпроси, които стоят на държавно равнище, а след това и такива, които стоят пред нас като партия. Първо, избирателната активност. Уважаеми делегати, при всички избори през 2021 година се наблюдава безпрецедентно ниска избирателна активност. Спад в избирателната активност имаше и на 3-те избора. На 4 април 3 334 233 души. На 11 2 милиона, на 11 юли 2 775 754. На 14 ноември още по-малко 2 669 307. Никога в историята на България след 89-та година на парламентарни избори не са гласували под 3 милиона българи. Този спад не може да бъде обяснен само с демографската катастрофа в България. Само между април и ноември упражнилите си правото на вод български граждани са с над 660 хиляди по-малко. Подобна е картината и на президентските избори. През 2006-та на първи тур 2 856 731, а на втори 2 757 000. През 2021-та по-малко. 2 687 на първи и 2 310 000 на втори. Защо казвам това? Защото трябва да е много ярък знак към всички ни, политици, държавници, за увеличаващото се недоверие на българските граждани към цялата политическа система. Това е тревожен сигнал за ниска легитимност на институциите в България. И това е една от първите големи задачи пред всички нас. Да работим така, че да върнем доверието у хората към институциите. Втори открит въпрос от тези избори. Състоянието на партийната система в България. Проведените 3 избора показаха нарастващо недоверие към, да я наречем, традиционната партийна система или системните партии. Но по-лошо. Показаха нарастващо недоверие към идеологическия облик. Дясно, ляво. Този облик беше изместен от статукво промяна. Трудно е да се определят още контурите на новата партийна система, да я наречем така, която започва да се формира у нас. Обстановката е крайно динамична. Само в рамките на няколко месеца новосъздадената политическа сила Продължаваме промяната спечели първото място на изборите, а друга, която влезе в изборите от позиция на първа политическа сила, загуби над 400 000 гласа. Имам предвид, Има такъв народ. Този вот има по-голяма степен персонален, а не идеологически характер. По своя генезис и характер и Има такъв народ и Продължаваме промяната са напълно различни. Но само в рамките на няколко месеца едни и същи граждани дадоха своя вот първо на единия, после на другия политически субект.
В единия случай гласуваха за добре познат през годините шоумен, а в другия за лица, които не познаваха, но импонираха като служебни министри. Подобен тип електорална динамика, само в рамките на няколко месеца, също е сигнал към нас и към цялото общество. Втората задача е, във връзка с това, което се случи, на нас ни отива да върнем политиката на полето на идеите. Прагматизмът е хубаво нещо, но размиването на идеологиите, твърдението, че няма ляво, няма дясно, е грешен подход за правене на политика. Трети въпрос – машинното гласуване. То преодоля проблема с недействителните бюлетини и фалшификациите на резултатите. Ограничи контролирания и купен вот. Това направи последните избори много по-честни и прозрачни. Но изцяло машинното гласуване намали избирателната активност и трябва да си го кажем честно и откровенно. Мнозина от хората го посрещнаха с притеснение и не отидоха до урните. Това беше потвърдено както от социологическите изследвания, така и от прекия контакт в рамките на кампанията. Ние като партия и парламентарна група подкрепихме изцяло машинното гласуване, но може би е време да осмислим ефекта от него и да помислим за въвеждане на смесено, машинно и хартиено, с право на избор на всеки гражданин, свободно какво избира. Четвърти въпрос. COVID-епидемията. Изборите през 2021 година у нас се проведоха в условия на извънредна епидемиологична обстановка. Това повлия изцяло на процесите в страната в няколко насоки. Първо, създаде проблеми при провеждането на предизборната кампания. Възпрепятства се възможността да се прави кампания очи в очи, което е наша сила. Второ, оказа влияние върху избирателната активност. Немалка част от избирателите изпитваха притеснения за своето здраве и не упражниха правото си на вот. Доминацията на COVID темата в медиите остави на заден план всички други теми. И това затрудни партиите да поставим на вниманието на гражданите други важни проблеми по време на кампанията. Уважаеми другарки и другари, тези обективни факти, които са извън нас, се отразиха и на резултатите на БСП и на коалицията ни БСП за България. Епидемиологичната обстановка ни попречи да направим традиционната си кампания. Опитахме да компенсираме с онлайн кампания и с активност в социалните мрежи, но сами знаете, че това не може да измести живия контакт с хората. Възрастните хора се изплашиха за здравето си и се въздържаха от гласуване. Същото се случи и с машинния вот. Той затрудни в най-висока степен БСП. Въпреки положените усилия, за което също ви благодаря, да разясним гласуването, да покажем как става, до най-малкото село и град стигнахте. Въпреки това имаме сериозен отлив на гласове от БСП, именно поради тази причина. Това, както казах, са обективни, извън нас факти, които повлияха на резултатите. И това не е оправдание за загубата, а е реалност, с която всеки от вас се сблъска в последната година. Но освен тях, има и други субективни наши си причини за този резултат. Другарки и другари, изтощихме се от вътрешни борби. Те минаха от недоволни от реденето на листи, през грешки при определяне на водачите от ръководството в някои райони, до местни битки между отдавна съществуващи в годините разделения помежду ни. Обидени другари не участваха в кампанията, а някои прикрито или не чак толкова работеха срещу партията и в подкрепа на други политически субекти. Смесиха се политически и икономически интереси. Слабото организационно състояние по места, грешки в медийната политика и други субективни факти доведоха до катастрофална загуба на подкрепа за БСП. На 4 април получихме 480 146 гласа. На 11 юли 365 695. На 14 ноември 267 817, или с 97 878 по-малко спрямо 11 юли.
електорална динамика. Социологическите данни, които са публично достъпни, дават основания да се направят определени предположения за посоката, в която отидоха изгубените от БСП гласове през цялата 21-а. На 4 април около 60 000 гласували за БСП през 2017-та са се насочили към Има такъв народ. А между 30 и 40 към Изправи се, мутри вън. Хиляди. 30-40 хиляди. Около 10 000, също изненадващо, към Демократична България. На изборите на 14 ноември социологията отчита около 30-40 хиляди гласа в полза на Продължаваме промяната, които преди са дали своя глас за БСП. Движението на гласове от БСП към други формации не променя основното обстоятелство, че загубените от нас гласове в огромната си част отидоха в посока негласуващи. Това означава, че пред нас стои задача не просто да търсим своето присъствие сред по-младите и новогласуващите, а да се опитаме да възвърнем доверието на онези, които през годините са ни подкрепили, но през миналата година по една или друга причина не го направих. Възрастов разраз. В изборите на 14 ноември се прояви един нов момент. Свръхконцентрация на загубен вот от страна на БСП в определени възрастови групи. Това не се наблюдаваше на 11 юли. Тогава загубените от БСП гласове спрямо изборите от 4 април бяха сравнително равномерно разпределени в възрастовите групи. Но последните данни показват, че около 60 000 избиратели във възрастова група над 70 години и около 30 000 в тази между 60 и 69 не са пуснали своя глас за БСП. Това означава, че практически почти целият загубен вот на БСП на тези избори се концентрира в групата 60-70 годишни. Причините за такава концентрация може да са различни. Най-малкото две със сигурност, които споменах. COVID-обстановката и машинното гласуване. Но може би и не само това. Президентските избори през 21-а. Подкрепеният от БСП кандидат за президент и действащ президент Румен Радев и вице-президент Илияна Йотова спечелиха убедително изборите. Именно БСП бе партията, която даде старт на политическата кариера на Радев с номинацията му за президент през 2016 година. И лично аз през 2016. Персонално съм ангажирана с предложението за Румен Радев, както знаете. Дори и във времето, когато БСП не желаеше той да е наш кандидат. Казвам го, защото доста манипулации и грешни внушения се развиха в последната година. За втори път в историята на България имаме президент, който е избран за втори мандат. И в двата сегашни случая става въпрос за кандидат, който е издигнат от БСП. Уважаеми делегати и другари, много се изговори, много се изписа за отношението между БСП и президента Радев. Много хора се възползваха, манипулираха, внушаваха всякакви версии, за да извлекат политически и лични дивиденти. Аз ще оставя на страна личните коментари, нападки и внушения. Но искам да се спра на един въпрос под тази тема. Това е най-сериозният въпрос. Той е принципен, той е държавнически и е партийно същностен за една истинска партия, каквато сме ние. На полето на упреците към нас бяхме критикувани, защо критикуваме служебния кабинет и така косвено засягаме президента Радев и че това се е отразило на резултатите ни. Това е сериозното, което трябва да обсъдим, а не междуличностни нападки. Искам да припомня тези критики към служебния кабинет, ако трябва в дискусията да обсъдим това поведение и да чуем и вашето мнение. Цитирам Нинова. Подкрепяме президента Радев, но няма да спестим нито една критика към служебния му кабинет. Нито едно правителство не е свещена крава. Правителството не се справя в областта на енергетиката. Най-важният проблем е за цените на тока и стоките от първа необходимост. През зимата ще стане страшно. Служебният кабинет не взима мерки на време. Предвижда помощ за икономиката, но чак през 22-а.
До тогава десетки фирми ще фалират. Настояваме от сега всяко домакинство да бъде подпомогнато с субсидия за първите 200 кВт електроенергия и да се разшири обхвата на семействата, които получават енергийни помощи. Уважаеми другарки и другари, как ви звучат тези думи от разстояние на времето? Те са казани през октомври. Зимата дойде и наистина стана тежко. Ето, че в края на януари тези думи се потвърждават категорично. Слава Богу, грешките, забавата на служебния кабинет се наваксаха от сегашното редовно правителство и нашите искания, които тогава не бяха чути, сега се реализират с мораториума върху увеличението на цените и с помощта, която държавата оказва на икономиката и домакинствата в размер на близо 2 милиарда лева. Други критики отправихме към министър Кацаров за въвеждането на ограничителни мерки от вечерта за другия ден сутринта, което доведе до много затруднения на семейства, на ученици, на родители, на бизнес. И това сега коригирахме, като въведохме предварителен план с достатъчно време, за да се подготвят хората. Другари, припомням тези факти, защото когато се създава една манипулация, те не се отчитат. Повтарят се клишета – война между БСП и президента Радев. А не се отчита обективната истина. Но ги припомних и най-вече заради съществения въпрос, който представям пред вас. Кого представлява една партия? Чии интереси защитава? Прави ли го идеологически, програмно и постоянно, независимо кой управлява? Или се нагласява конюнктурно според ситуацията? Ако управляват хора, назначени от нашия президент, за едно действие се снишаваме и не защитаваме избирателите си. Ако управлява политическия ни опонент, за същото нещо трябва да сме ярка и крещяща опозиция, защото защитаваме избирателите си. Ето така се губи идеологически и морален облик на една партия. И ето това не искам да се случва с БСП. Защото ние сме партия. Последовател, принцип, с идеология, с програма. Ние не сме кръжок по интереси. Ние не се нагласяваме според конюнктурата, ако искаме да продължаваме да бъдем такава партия. Искам да сме принципни, последователни, с чист идеологически образ и да служим вярно на тези, които ни следват в отстояване на техните интереси и на интересите на народа, независимо кой управлява. Наши или чужди. Именно като такива трябва да погледнем реалистично и трезво на резултатите и състоянието на партията и да вземем мерки в няколко направления. БСП се нуждае от нова програма, отчитаща промените в глобален, европейски и регионален контекст, даващи бързо променящи се черти на съвременната епоха, с навлизането на нови технологии, трансформации в финансово-икономическата сфера, информационните средства, научно-образователните институции и силно влияещи върху промяната на политическите и идеологически нагласи. В програмата ни да опишем не само следствията и характеристиките на съвременната епоха, но и да се направи по-точен обзор и оценка на така наречения преход, който доведе до бързото пропадане на България в поредица от общо структурно и силно регионално изявени кризи – демографска, финансова, икономическа, стопанска, образователна, здравна. В почти всички програми на сродни европейски леви партии и движения, наред с общите положения в исторически план, се дават конкретни управленски решения с програмни цели и положения – като някои от тях са и много строго секторно ориентирани. Новата програма на партията трябва да отдели повече място и конкретност на вижданията за външната политика, на която ще се спра по-късно. Ние, в изпълнение на решението на Конгреса, започнахме работа по такава програма. Проведоха се дискусии, организирани от Националния ни политически институт. В тях се включиха учени, неправителствени организации, членове на партия и цели наши организации. На базата на тези дискусии върви подготовка за изработване на новата ни програма.
Предстои ни да засилим капацитета на Националния политически институт, който да активизира работата си. Да привлечем по-широк кръг представители на други леви партии и на граждански организации. Да ангажираме в дискусиите представители на партии и партньори от ПЕС и Социалистически интернационал. Второто направление, в което трябва да помислим и да работим, е организационното укрепване. Поставяне на нова, стабилна и съвременна основа на организационната работа в БСП. Другари, имаме проблем с организациите по места, с организационния живот. Трябва да извършим цялостен преглед на организационното състояние на БСП. Да постигнем нов баланс между дейности, които могат да бъдат реализирани по-добре на централно равнище и други, които да са отговорност на местните структури. Да провеждаме регулярни обучения на актива. Да подобрим комуникацията и взаимодействието с местните структури. По-силно ангажиране на народните представители в процеса на повишаване на организационния ни капацитет. Проучване на добри практики от партии и партньори. И прилагане на уставни мерки по отношение на социалистите, които са работили за кампании и кандидати на други политически формации. Трето направление на обновление и развитие в БСП. Електронизацията и новите технологии в дейността на БСП. Вие знаете, че ние направихме първата стъпка за въвеждане на електронни карти и регистър. Но предстои тази политика да бъде довършена, да се усъвършенства, да се усъвремени и да се намали до минимум обмена между нас на хартия. Четвърто, изграждане и привличане на кадри. Интелектът на нашата партия като политическа възможност за реализиране на политиките ни. Преглед на състоянието на кадровата банка на БСП, възстановяване на системата на обучение, засилване на взаимодействието с специализираните неправителствени организации, работа с студенти, стипендии, стажове, щатни и нещатни сътрудници на народни представители и подкрепа за инициативата на Младежкото обединение в контекста на изпълнението на нашата младежка политика. Пето, парламентарна дейност. Подобряване на взаимодействието между парламентарната група и Националния съвет на БСП и местните структури. Засилване на присъствието на народните представители в регионите. Изнесени заседания на парламентарната група по места. Публични кампании на самата парламентарна група по определени теми. Засилване обмена на информации, съвместната работа на парламентарната група, членовете на Европейския парламент. Имаме нужда от нов подход към местната власт. Още повече, че днес би трябвало да си поставим следващата политическа цел. Местните избори 23-та година и тяхното убедително спечелване. За това обаче, до тогава, трябва да засилим работата с кметовете и общинските си съветници. Провеждане на регулярни срещи на националното ръководство в тях. Внасяне на законодателни проблеми, промени по проблеми, които засягат местната власт. Разбира се, бих искала да благодаря и да отчета усилията ни да създадем голямата лява коалиция, така да я наречем, и да благодаря на партньорите ни от нея. Но ни предстои още работа в тази посока. Трябва да засилим диалога с още граждански сдружения и партии в лявото пространство, с профсъюзите и изграждане на европейски модел, при който левите партии и синдикатите са в тясно взаимодействие и координация. Медии и социални мрежи. Предстои ни сериозна работа и в тази посока, но и с партийните медии. Преглед на състоянието на BCTV Investing, дума и обещание от мен отдавна, но не изпълнен ангажимент за създаване на медиен пул между всички леви издания. Другари, тук искам да кажа няколко изречения за вестник Дума. Тъй като възникна един спор преди конгреса, някак си стана закономерно преди конгрес да избухват, позволете за думата, която ще кажа, но измислени скандали, фалшиви скандали. За пореден път заявявам пред най-висшия форум на партията. Докато има БСП, ще има вестник Дума. И докато има вестник Дума, ще има БСП. И всички внушения, че ръководството на партията иска да закрива и унищожава вестника, че налага цензура и диктатура, не отговарят на истината. Вестник Дума е най-свободният вестник в България. Там можете да прочетете през всичките години най-сериозните критики срещу ръководството на партията. А журналистите, които
най-остро пишат и критикуват ръководството на партията, бяха наградени с награди по решение на изпълнителното бюро, някои от тях на Бузлуджа. И уважаеми другарки и другари, никой, нито един човек не е уволняван от вестник Дума. Нито един. Колегите Дърева и Велислава Христова са автори на Дума и вестника винаги е отворен за техните професионални наистина, задълбочени, смислени анализи. Винаги са добре дошли. Никой не е уволняван, Дума ще съществува и ще съществува като свободна медия. Уважаеми другарки и другари, резултатите на БСП на изборите миналата година са тежка загуба. Причини има много. Но аз поех отговорността за тази загуба и подадох оставка, която изпратих до всички членове на партията. Днес я потвърждавам пред вас и моля да се спре с всички също манипулации и спекулации по тази тема. Всеки член от партията е получил моята оставка, защото е гласувал на пряк избор. И днес се потвърждавам пред най-висшия форум на партията – Конгреса. Другари, до Конгреса са постъпили писма, заявки, резолюции, част от които искат отмяна на прекия избор и избиране на председател от Конгреса. Моля ви, не правете това. Разбира се, вие решавате с гласуване. Не отнемайте на членовете на партията най-демократичното, най-модерното и най-свободното право. Всеки да може да гласува за своя лидер. Вземете решения, каквито прецените. Но аз ви моля, не отменяйте прекия избор. Резултатите и моята оставка, която е факт. Обаче, не трябва да пречат на обективната оценка на последвалите събития и най-вече на бъдещето. На бъдещето на БСП и на България. Уважаеми делегати, през 2017 година за пръв път назовах пред вас цел да променим България, като се преборим с задкулисието и паралелната държава, която краде 10 милиарда лева годишно от българския народ. Цитат. През 2017. Тогава ГЕРБ и Борисов бяха всевластни. Да им се опълчиш, се искаше смелост. Благодаря ви, че тогава ме подкрепихте и извървяхме заедно 4 години битка с най-силните на деня. Тогава. Ние заедно с вас знаем през какви изпитания преминахме. Но на финала, когато усилията ни трябваше да се увенчаят с заслужен успех, защото е изстрадан успех, това не се случи. Протестиращите хора, сред които бяхме и ние, избраха нещо ново, непознато, различно. Някой, който не е участвал в правенето на политика по време на прехода. И ни върнаха, и ни залепиха отново за статуквото. Личности и партии, които нито за миг не са се противопоставили на модела ГЕРБ, в най-трудните времена изведнъж станаха месии за неговата смяна. А ние, които 4 години се борихме и не се предавахме, и не се продавахме, се озовахме от страната на статуквото. И ако въпреки загубата, тежката загуба на тези избори, ние БСП и коалиция БСП за България имаме значителен успех. Значителен. И го казвам със самочувствие. Това е, че за 3-4 месеца обърнахме тези нагласи и станахме желан партньор за промяна. Не защото просто не е имало друг избор на новите партии. Имаше всякакви възможности за конфигурации в Народното събрание. Дори наши другари в опит отново да попречат на успеха на БСП внушаваха в телевизионни студия, че сме се договорили за правителство с ГЕРБ и ДПС. Помните ли? Не. Ние не сме се договаряли с статуквото. Ние избрахме промяна за България и промяната избра нас.
И сега дойде време не само да я искаме с думи, а да я направим с дела. Ние сме част от управляващата коалиция на България. Нейното съставяне не беше лесна работа. 4 партии с различни идеологически и електорален профил. Дори по някои въпроси с взаимно изключващи се позиции. 4-те партии бяхме изправени пред предизвикателството. 4-ти избори, тежка политическа криза, безпътица за България, страдания за българския народ или работещи решения, спокойствие, мъдрост и превеждане на страната и народа през кризите. И ние избрахме второто. Заявихме, че ще бъдем социалния вектор в правителството и отстояхме в трудни разговори тази заявка в коалиционното споразумение. Другари, до коалиционното споразумение се стигна след публични и прозрачни преговори с 18 работни групи. Благодаря на всички участници в тези нелеки преговори. Благодаря за професионализма, с който отстояха основни политики от нашата програма и предизборни ангажименти. Още от началото на преговорите за съставяне на правителство и до ден днешен ние сме не просто необходимата партия за допълване с гласове в парламент, парното мнозинство. Ние сме основен стълб на стабилност, сигурност, предвидимост, предсказуемост и професионализъм в управлението на България в момента и в Народното събрание. За по-малко от месец се видя, че нашето искане за повече държава в подкрепа на хората не е просто идеологически постулат на БСП, а е съвременна необходимост за икономиката и за хората. Правителството предприе мерки, които на практика я реализираха. Наложихме мораториум върху увеличението на сметките на битовите потребители. Подпомогнахме с близо 2 милиарда лева домакинствата и бизнеса с пряка намеса на държавата. Напълно наша инициатива е най-накрая да реализираме друг приоритет от програмата на БСП – борбата с монополите в защита на гражданите. И я започнахме от мобилните оператори, от колекторските фирми, предстои ни тази с частните съдебни изпълнители, с пълното съзнание, че се изправяме срещу огромна финансова мощ. Огромна. Но твърдо решени, така както говорехме в опозиция на думи, сега да свършим работа, когато сме в управление. В ход е подготовка за съществена съдебна реформа, която да върне справедливостта в България. Ние заедно подготвяме проектите на закони за закриване на специализирания съд и прокуратура и за промяната в КПКОНПИ, за оставката на главния прокурор, но и за същностната, дълбоката промяна в съдебната система. Само за един месец и без нито един ден толеранс към правителството. 3 основни политики на БСП, за които се борим от години, направиха първите стъпки. Засилената роля на държавата, борбата с монополите в защита на гражданите и съдебна реформа. Разбира се, нашето лице, нашата същност, като лява и социалистическа партия, е социалната държава и социалната политика. Ние сме социалният стълб в правителството и най-вече по това хората ще съдят за нас. Един от най-силните изразители на този социален вектор е политиката по доходите. Вследствие на кризите, бедността и неравенствата се увеличават. Наша грижа са слабите, уязвимите и бедните. Правителството предприе мерки за компенсации, но те не са достатъчни. Инфлацията, резкият скок на цените изяжда доходите. И тук искам да отворя една скоба и да поговоря за пенсиите. Другари, грешката при преизчисляването на пенсиите ни направи уязвими. Но днес ние трябва да кажем. Всички пенсии са преизчислени и увеличени. Всички пенсии. Разликата дойде от намаляването на COVID-добавката, която не е част от пенсията. От 120 на 60 лева. Но и тази разлика не трябваше да я има. И тази грешка ще поправим в началото на февруари.
всички пенсионери, получили по-малко спрямо декември, ще бъдат компенсирани през февруари. Но не смятайте, че с това ще приключим нашата борба за достойно възнаграждение, за достойни доходи, пенсии на нашите родители, на нашите баби и дядовци. Ние продължаваме да стоим на позицията за преизчисляване на всички пенсии с нов средноосигурителен доход. И до юли, до края на юли, заедно с коалиционните партньори ще обсъждаме този нов модел на пенсионната система, която да бъде по-справедлива и възрастните хора да получат онези достойни доходи, които са заслужили, които са изработили и които ще им дадат възможност за по-достоен живот. През юли по този въпрос ще има, не само по този въпрос, ще има актуализация на бюджета. В тази актуализация ще залегнат същностните реформи в различни сектори, за които БСП от години се бори. Освен в пенсионната, в здравна, в образователна. Но проблемите на хората няма да чакат до тогава. Много е важно да се действа сега, в най-трудните месеци. Подготвен е бюджета, който ще се приеме през януари. Уважаеми делегати, смея да твърдя, че толкова социален бюджет не е имало отдавна в България. Социалните разходи са увеличени с над 30% спрямо 2021 година. Благодаря на министрите на БСП за усилията, които положихме. Разбира се и на министъра на финансите, който прие нашите предложения. И това не са просто числа. Зад числата, които ще ви кажа, стоят основни политики на партията. 20 милиарда лева за социална политика. Уважаеми другарки и другари, най-голямото предизвикателство пред нас, като партия, като общество, като държавници и като народ, е демографската катастрофа. Каквото и да правим, народ ако няма, няма никакъв смисъл. Грижата за младите, за децата, за увеличаване продължителността на живота намира реално изражение в бюджета за тази година. Ето как. Мечтаните от нас безплатни детски градини и ясли са факт от 1 април. С 10% се увеличават парите за издръжката на детски градини и училища, с които ще се платят разходите, увеличените разходи за електро, топлоенергия, горива и вода. Децата в предучилищните групи ще продължат да получават безплатни закуски, но с увеличен бюджет за това, за да бъде храната по-качествена. 6,5 милиона са заложени за транспорт на учениците от средишни училища и професионални гимназии в съседни населени места. Ще се купят и нови училищни автобуси, за да не остане и едно дете без възможност да има достъп до образование. С 100 милиона ще се финансира нова програма за извънкласни дейности в училищата. И тази година учениците ще почиват безплатно на море, но и бюджета се увеличава и за тази мярка. С 15 милиона се финансират физкултурни салони и спортни площадки в училищата в името на здравето на децата. Заработва и нова програма за медиатори и социални работници в детските градини и училища. Повишават се заплатите отново на учителите, като стожерите, като хората, които помагат на нас, на семействата за отглеждането на нашите деца. Но демографията е хоризонтална политика и не трябва да гледаме само през грижата за децата. Тя е и грижа за здрава нация. 23 милиона се отделят за медицинско обслужване и здравни кабинети в училищата, яслите и детските градини. Един от нашите основни приоритети – всеки българин да има достъп до здравеопазване, особено онези хора, които живеят в отдалечени, в планински райони, в труднодостъпни места. Нашата идея за защитени общински болници – се реализира чрез допълнителна подкрепа от бюджета за такива болници, на които финансирането само през здравната каса не стига. Демографията означава и грижа за образована нация.
и в тази политика на БСП. Правителството инвестира в бъдещето. Продължава дуалното обучение, но финансирано с нови 6,5 милиона лева допълнително. Децата и учениците ще могат да стажуват в фирми и предприятия и след това да имат осигурена работа в тях. С 10% ще се увеличат студентските стипендии, като за това сме разчели 5,5 милиона допълнително. Висшите училища ще получат 5 милиона повече за научна и художествено-творческа дейност. Науката ще бъде финансирана повече, като една от основните политики за прогреса на България. Демографията е и политика по доходите. Ето защо увеличаваме минималната заплата на 710 лева и майчинството през втората година. Разбира се, да има всичко това, не може без икономика. Ето защо правителството залага 4,8% ръст в икономиката, удвояване на капиталовите инвестиции, с 30% ръст в финансирането на общините, защото местната власт е основната власт в държавата. Предвиждаме безработицата да падне до 5%, а инфлацията от 7,1 на 5,6. Разбира се, няма как за един месец да решим всички проблеми, но това е първата голяма крачка за социална справедливост. И заслугата за това е участието на БСП и БСП за България в управлението на страната. Знаем, че хората са изморени. Знаем, че са мачкани години наред. Знаем, че нямат търпение за пълна промяна. И ще се опитаме да я направим възможно най-бързо. Не се оправдаваме, но ние имахме само един месец работа. И нито един ден спокоен. Нито един ден толеранс. Не 100. Един нямахме. Но въпреки това продължаваме да работим в изпълнение на ангажиментите на БСП, поети към българските граждани в нейната програма и в предизборната кампания. Уважаеми другарки и другари, тежките кризи, които ни застигнаха, и усилията на правителството да преведе страната и народа ни през тях, се съчетаха с предизвикателства в международен план. Помните ли предупреждението ни, че правителството ще бъде подложено на тежък натиск по въпроса за Македония? Даже я поставихме като червена линия в преговорите. Тогава някои, дори членове на партията, ни обвинихте, питахте защо пък точно този въпрос е червена линия в преговорите. Е, времето доказа и показа защо е червена линия. А и може би още тогава знаехме на какъв натиск сме подложени по този въпрос. Усилията на премиера да възстанови диалога и да разшири сътрудничеството в 4 работни групи и сфери заслужават подкрепа. Но ние, БСП и коалиция БСП за България, няма да отстъпим от декларацията на 44-то Народно събрание и договорът за добросъседство. Преговорите на Република Северна Македония за членство в Европейския съюз не могат да станат за сметка на българския национален интерес и историческата истина. Не могат да станат, докато има език на омразата и дискриминация спрямо граждани с българско самосъзнание. И искам да припомня на БСП, на обществото и на нашите коалиционни партньори какво сме записали в споразумението на правителството и да ги помоля да се придържаме към него. А то е запазване на единната позиция на България по отношение на Република Северна Македония и надграждането ѝ в конструктивен дух. Друг въпрос също стои на дневен ред. Напрежението по оста НАТО-Русия и конфликта в Украина. Чуват се разнопосочни сигнали от членове на Министерския съвет. Уважаеми делегати, искам да е ясно едно. Този въпрос не е дискутиран в Министерски съвет и няма решение на правителството. Всички изразени до тук мнения са лични мнения. Ние вчера не заявихме позиция, защото днес имаме своя най-висок форум. И е добре да обсъдим тук този въпрос. БСП сме избрали своя път
още през 2004 година, когато сме решили да подкрепим членството на България в НАТО. Това е факт. Но България е суверенна и независима държава. И взима решенията си самостоятелно и вън от всякаква чужда намеса, независимо откъде идва. Ние не желаем да бъдем въвличани във война. Настояваме да се намали напрежението и споровете да се решават с дипломатически средства. Искам да прочета какво е записано в коалиционното споразумение на настоящето правителство за взаимоотношенията ни с Русия. И също да помоля партньорите да се придържат към текстове, които сме подписали всички заедно. Правителственото споразумение пише следното. Възстановяване на диалога с Русия в рамките на политиката на Европейския съюз и развитие на равноправни отношения, основани на принципите на международното право. Сфери на сътрудничество с Русия – икономика, енергетика, туризъм, култура и образование. Подкрепа за Минския процес за дипломатическо разрешение на конфликта в Източна Украина с мирни средства. Подкрепа в рамките на ЕС и НАТО за деескалация на противопоставянията в Черноморския регион. Това е официалният документ на българското правителство за отношенията България-Русия. И последен въпрос от международно естество, който също породи напрежение в последните дни и упреци, че едва ли не БСП отстъпила от свои твърдо решени позиции, надявам се. Подкрепата на един документ в ООН от страна на правителството, касаещ социалния пол, третия пол. Българското правителство, сегашното и в този си състав, нито е обсъждало, нито е взимало решение, нито е упълномощавало някого да заявява такава позиция в ООН. Вероятно това е направено като взето решение от служебния кабинет преди. Защото позицията е заявена буквално два дни след като е формиран новия кабинет. Искам да препотвърдя позицията на БСП, която е записана и в коалиционното ни споразумение. Истанбулската конвенция е противоконституционна на България. В България по решение и на Конституционния съд са признати за пол мъжки и женски. И трети такъв няма. И БСП продължава да стои на позиция в защита на българската конституция, на българското семейство, на българските деца и в отговор на народопсихологията и на настроенията на българския народ по тази тема. Нямаме промяна. И всякакви намеци или упреци за промяна в тази посока не отговарят на истината. Уважаеми другарки и другари, делегати и гости, БСП има нужда от промяна, така както се променят обществените отношения, така както се променя Европа, така както се променя света. Ние не можем да стоим на едно място. Ние имаме нужда от своето усъвършенстване в идейно отношение, в организационно отношение, в кадрово отношение. Напоследък се поставя въпроса, днес е време за младите в БСП. За младите винаги е време. Не само в БСП. И днес, и вчера, и преди седмица, когато и да дойдат, са добре дошли. И не случайно ние залагаме на тази политика за развитие на младите. Но нека не поставяме границата в БСП млади, стари. Нашата партия е богата на кадри от всякакви възрасти. Ние не случайно имаме млади кметове като Пенчо Милков и Станислав Владимиров, но имаме и Владо Москов и Донка в Троян по 6, по 7 мандата кметове. Не случайно имаме Станислав Стоенчев в изпълнителното бюро и професор Гайдарски в изпълнителното бюро. Или в парламентарната група Явор Божанков и Румен Гече. На всички нива нашата партия е богата и с младост, и с опитност. И нека не поставяме разделителната линия млади срещу стари.
Истинската стойност е в намирането на баланса, в енергията на младите с опита и мъдростта на по-възрастното поколение. За мен промяната и правенето на политика зависи от други неща, не от възрастта. От морала и от моженето. Другари, ние сме изправени пред предизвикателството да покажем нов морален образ на БСП. А през управлението да покажем, че можем, че сме партията, която мисли за просперитета на България и за добруването на българския народ. Нов морален образ, който да скъса със задкулисието, с употребата на властта за лични цели и чрез упражняването на властта да я подчини единствено на националния интерес на България и на добруването на българския народ. Знам, че българските социалисти сме такива хора. Хора с такъв морален облик и хора с качества, които могат това, което кажат, да направят. Дойде това време, уважаеми другарки и другари, в управлението на България да покажем морала и да покажем за какво е политиката. Много ще се изговори на днешната дискусия. Какво да направим, за да възродим БСП, да я вдигнем отново? Ще има най-различни мнения. Казвам своето сега. Морал и доказване в управлението. А то става по три начин. Идеи, хора и действия. Ние имаме своите идеи и започнахме добре с първите стъпки в управлението, да ги отстояваме, те да стават видими и да стават правителствена политика. Ние имаме хора на всички равнища, подготвени за управлението. Остават ни действията. Нека да покажем. Именно с действия, че Българската социалистическа партия е тази партия, която винаги ще отстоява националния интерес на България, която е за социалната държава, която е за справедливост, която е за просперитет, която е за развитие на икономика, за образование свързано с икономиката, за земеделие, което храни българския народ, за развитие на културата и духовността, която винаги е била стожер на България, за развитие на здравеопазване, до което всеки може да има достъп, за развитие на икономика, която не просто ще ни осигури повече брутен вътрешен продукт, а ще даде нов модел на правене на икономика. Ние трябва да докажем, че такава България, каквато си я представяме и за каквато мечтаем, може да стане реалност чрез управление, в което БСП участва, работи и доказва чрез моралния си облик, чрез професионализма и кадрите си, че това, което казваме, го правим и не отстъпваме. Вярвам във вас, че това ни предстои в следващите месеци и години. Пожелавам на всички на добър час и всичко, което днес си кажем, да претворим в дела. Бъдете здрави и на работа. Благодаря ви.